Сега е време за новини, няколко минути, в които обобщаваме най-важното от изминалите часове. И започваме с информацията, която очаквате. 3097 са новите случаи с коронавирус през изминалото денонощие в България. Направени са 8587 ПСР теста. Това показва, че положителни проби дават 36% от изследваните. Оздравели са 4290 души според данните на един информационен портал. 157 души са починали. В болница остават над 7100 пациенти, от тях 588 в интензивни отделения. Най-много са новорегистрираните случаи в София, Пловдив и Бургас, а най-малко в Кърджали, Смолян и Монтана. Близо 70 милиона са вече заразените в света от COVID-19. Броят на починалите е малко под милиони 600 хиляди, сочи равносметка на Reuters. Инфекцията е застигнала повече от 210 страни и територии след първите случаи в Китай през декември миналата година. Американската агенция по храните и лекарствата одобри използването на вакцината на Pfizer при спешни случаи. Първата вакцинация ще бъде поставена до 24 часа, обяви президента Доналд Тръмп и оточни, че инжекциите ще са безплатни за всички американци. В Съединените щати патогенът отне живота на над 292 000 души, по-рано и Мексико разреши използването на вакцината на Пфайзер, но при спешни случаи. Страната вече има споразумение за закупуване на над 34 милиона дози от препарата. Първите количества се очаква този месец. Зелена светлина за вакцината дадоха Великобритания, Бахрейн и Канада. У нас днес Движението за права и свободи провежда своята 10-та юбилейна национална конференция. Различното е, че тя е първата по рода си изцяло онлайн отчетно изборна конференция. Началото е в 11. Форумът ще избере председател на партията и членове на Централния съвет на ДПС, който е ръководния орган на партията. Очаква се сегашния лидер Мустафа Карадая да бъде преизбран на поста. Сред официалните гости на отчетно-изборната конференция са лидери на европейските и световните либерали, президента на Либералния интернационал, президента на партия Ауде, а също и почетния председател на ДПС Ахмед Дуган. Над 840 делегати ще участват в работата на форума на повече от 100 онлайн точки. Тази форма на събитието се налага заради пандемията от COVID-19 в страната. Тази година Движението за права и свободи отбелязва 30 години от очредяването си. Специализираният наказателен съд ще поиска да останат в ареста всички алоизмамници, задържани при съвместната операция с румънските власти преди два дни. Спецпрокуратурата обвини 6 души за участие в организирана престъпна група за телефонни измами, трима от които са задържани в Букурещ. Престои те да бъдат предадени на българските власти. Съвместните действия бяха подпомогнати от Центъра за полицейско сътрудничество на държавите от Югоизточна Европа. Лидерите на Великобритания и Европейския съюз предупредиха, че е малко вероятно постигането на търговско споразумение за Брекзит до неделя. Председателят на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен призна, че липса на договореност е най-вероятна изход от трудните преговори. Още по темата от Мартин Гицов. Британският премьер Борис Джонсън заяви, че Евросъюзът трябва да направи голяма промяна в позицията си по основните спорни теми за риболовните права в британски води и правилата за конкуренция. Крайният срок в неделя беше определен от Джонсън и Фондерлайн след месеци безрезултатни преговори по търговско споразумение. Ако то не бъде постигнато и ратифицирано от двете страни до 31 декември, Великобритания и Евросъюзът ще наложат мита върху стоките си на огледален принцип. Това веща е повишаване на цените и редица други промени. Надяваме се, че напредък може да бъде постигнат, но трябва да ви кажа, че много-много вероятно е да отидем на решение, което според мен ще е прекрасно за Великобритания. Ще можем да правим точно каквото искаме от 1 януари. Очевидно това ще е нещо различно от целта, която искаме да постигнем, но без съмнение тази страна може да се подготви. Борис Джонсън е провел заседание на Даунинг Стрийт с висши представители за обсъждане на плановете за сценарий безделка. На продължаващите преговори Евросъюзът не желая да даде на Великобритания безмитен достъп до неговите пазари, като в същото време островът прилага свои стандарти по отношение на продуктите, трудовата заетост и субсидиите за бизнеса, обобщава BBC. Позициите остават различни по фундаментални въпроси. Брюксел предупреждава, че без свободен достъп на европейския флот до британски води, рибарите от Обединеното кралство ще загубят специалния си достъп до пазарите на континента. Лондон твърди, че достъпът до неговите води и бизнес-регулацията е въпрос на суверенитет. Двете страни се разминават по въпроса и дали Европейският съд трябва да орежда бъдещи двустранни търговски спорове. Вярваме, че постигането на споразумение е трудно, но все още е възможно. Ще продължаваме да преговаряме като Евросъюз, докато прозорецът остава отворен. Искаме споразумение, което в интерес на народите на Европейския съюз, но и на Великобритания. И мисля, че това е възможно. Евросъюзът отхвърли искането на Борис Джонсон за заобикаляне на комисията и преки преговори с лидерите на Франция и Германия. Брюксел е заявил, че дискусиите може да минават единствено през главния преговарящ на общността Мишел Бърние. Американският върховен съд отхвърли безпредседентен опит за отмяна на изборните резултати в четири оспорвани щата. Делото, заведено от щата Тексас, подкрепата на президента Тръмп, беше за обявяване за невалидни резултатите от вота в Джорджия, Мичиган, Пенсилвания и Уискинсън. Искат поддържаха 19 щатски главни прокурори, 127 републиканци конгресмени. В кратко становище обаче върховният съд постанови, че Тексас няма правно основание за завеждане на делото и отхвърли искането. Решението е удар Президента Тръмп, който по-рано заяви, че резултатите от вота през ноември ще бъдат ясни във Върховния съд. Без да представя доказателства, той настоява, че незаконни гласове са го лишили от втори мандат. Полезно за пътуващите днес и утре ще бъде затворен целият нов участък от третата метролиния с цел изпитания за новите 4 метростанции. Разкрива се обаче време на автобусна линия по същия маршрут. От метрополитена ще направят тестове на софтуера за контрол и управление на влаковото движение на новите 4 станции. Това са в Овчекупел, Мизия, Овче 2 и Горна Баня. И в двата дни ще се движи време на автобусна линия с цел осигуряване на транспорт за гражданите. На 14 декември в понеделник ще бъде възстановено редовното движение на линия между Хаджи Димитър и Красно село. Още новини ще откриете на сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното приложение на нашата телевизия